Асфалта, пари в квартала стар. Тука няма Батман, тука има жичкар. Вместо плащове носим гащери зони. Спасяваме нета из бетоните каньони. Когато спре файфя и настане драма, ние сме първа помощ, няма измама. Виж го бати Генчо с куфара тежък, влиза в шахтата с поглед небрежен. Опита говори ветеран на терен, оправя аварията за нула време феномен. До него радост пеца с оптиката прави магии. Диагностика в главата, знае всички кутии. Няма скъсан кабел, дето да го спре. Той е техническият блок, разбери ме добре. Подояне е скулът, ние сме на линия. Източен район, бачкаме без спиране. Лабиринто свети в зелено. Всичко е точно, задачата е изпълнена бързо и срочно. Супергерои с клещи в ръцете, носи връзката на всичките етажи, братлета. Ето го попчето, бърз като метеор. Кримфа конектора, няма равен надвор. А малкият тича по стълбите нагоре. 8 етажа пеша, не ползва асансьори. Млати надъхън, събира знания. Бъдещето на квартала, пълно старание. Но кой държи фронта и дава командите? Шефката в офиса, тя движи бандите. Организация, желязна графика, стъкло. Без нея цялата система би се счупила на зло. Ние не гоним злодеи, ние гоним сигнала. Най-важната мисия да няма бабка заспала без любимия сериал в 5 след 9. Бабо, готово е! И получаваш веднага обяд от сухата река до Левски гей. Обслужваме всички, така се расте! Подояне, скулът, ние сме на линия. Източен район, бачкаме без спиране. То свети в зелено. Всичко е точно, задачата е изпълнена бързо и срочно. Супергерои с клещи в ръцете, носи връзката на всичките етажи, братлета.